Вече снимаш. направя. Вече снимаш. Добре. Ама гледай да снимаш на светлото. Не може да. Вече имаш ден, може да излизате. Айде, ла. Айде да ме снимаш. Искам да снимаш тортата. Добре. Ама сигурно е, че излиза, нали? Нищо, че е черен екран. Да, трябва да излиза. Ма ела на светлото. Ето сега ще духаме тортата. Айде, тази торта да излиза вече. Вече имам 2 минути розене и вие седите вътре. Дайте към мен. Било да е там нещо да ще разберем. Какво ще снимаме? Снимай ни, да, ето може да снимаш. Я? Втората я няма. Дай какво да снимаш. Момент, как да се напила. Извинявай. Мамо, напила съм се. Това да го видим после. Да видим телефон. Аре, барабаните вече... Много се зле. Презенти ми разправ. Няма 3 минути розене. Айде. Ела ти тук, ела. Ела, Тук съм, чакай, аз докъм днеска. Правил голямото пускало. Happy birthday to you. Happy birthday. Абе, ти не е рали. айде, раз. Чакай да си пожелая нещо. Ти не натисни. Чакайте фотографите. Браво! Заповядай. Благодаря! Айде, Рали! Чакайте! Вземете Шана! Това са 20 балона! Тези 20 балона има 20 пожелания! Ти трябва да спукаш тези 20 балона и да прочетеш 20 пожелания! Вътре има! Добре! Вътре са пожелания, трябва да ги извадиш. Като опред, не знам и аз къде. Добре. Добре, продължаваме. Откъде се спира, я някой да го спре? Няма нужда. Не знам. Кой ще го спре фотоапарата? Сега ще ядем торта и след това ще пиеме. Тоест да, ще ядем торта и